Дами и господа, този поздрав е направен за Анелия Чернота, перла от град Угарчин. И тя като казва: само да не я ядосвате, за да не ви вземе мъжете, само да ги пробва и пак ще ви ги върне. За Анелия от Угарчин, Яша Мишки. Къде е номер едно в Угарчин? За най-мощната в град Угарчин и околието, за най-голямага от Угарчин. За Анелия черната перла, и ако искаш ще ви вземе мъжете, само да ги пробва. За Анелия от Угарчин. Анелия за черната перла, за момичето къде е номер едно. На Анелия черната перла, и пак и върви, върви Угорчин. И околието тя е човека. За Анелия черната перла от Угарчин. За момичето къде е номер едно в Угарчин. Ловеки, плевени, околието тя една единствена. Черната перла Анелия от Угарчин. Къде, като престигне всички и правят път, тя е кралицата на Угарчин. За черната перла